Ето, второ спускане за деня. Мидълфингър. Тръгвам, ще спускаме естивала 4. Това наречената малина. Която е една от моите любими. Четири места. Сега показва нещо за напредване. Киорчета, като пасторче. Ето вече пуска. Давай, Дани! Давай, Дани, да ми дълбингър. Ето го и Пехи се включи. Тръгваме и аз. И слезе. Ето го Пех. Ето тръгвам и аз. Ай. Вече е изорана. Пускаме смело. Яхо! Шут! И... вече 50-60 км в час. Може би какво няма спираме. Ето трудният участък, следващия предстои. Едно черно участъче. Естивала 5 малина. И стоп на ръба. Да видим коставка. Какво става? Пехи да middle finger. Леви десни, леви десни, леви десни. Добре. Айде. Отпускам и аз. Този път. Какво ще направим? О, това се слезли вече. От тази страна може би. Да, толкова бъбуни. Да. Да, много по-готино. Изпитаме на шут. Пехи, the middle finger, моя милост, за Пехи и газ. Ще се постарая на скок. Вече пристигаме на лифта. Това са бабунки. Ето я съм шут, дали ще мога да спра, не знам, но ще се пробваме. Тук сме.